Баскетболният Хасково с трета поредна домакинска победа. Хандбалистките на Хасково с две победи в женската Б група. Сая на Хасково с 4 контроля по време на зимната си подготовка. Среща от поредния кръг на баскетболното първенство Хасково посрещна Академик Пловдив. Непосредствено преди мача президентът на клуба домакин Здравко Марков прикани хората да окажат подкрепа на 23-годишната Рени, която страда от онкологично заболяване и има нужда от средства. Скъпи приятели на баскетбола, скъпи съграждани, добре дошли. От името на клуба искам да ви поздравя с предстоящите коледни и новогодишни празници и да ви благодаря, че за поредна година сте с нас и ни подкрепяте безусловно. Искам да отправя... В духа на тези празници и на това, че ние сме едно цяло с вас, искам да ви отправя един призив, защото една наша млада съгражданка, едно прекрасно младо момиче на 23 години на име Рени, се бори за живота си и се бори с изключително тежко раково заболяване. Затова отправям апел към всички вас. На входа на залата има поставени кутии. Всеки с каквото може да помогне на Рени, защото заедно можем да й помогнем да победи. Благодаря ви още веднъж, момчета, победа за Рени! Срещата в зала Дружба започна с предимство за гостите, които поведоха в резултата. Хасковли успяха да изравнят, а след влизането в игра на братята Забоян, домакините успяха да обърнат. Първата част завърши 24-20. Втората четвърт отново бе за домакините. Хасковли постепенно увеличиха разликата и на полувремето водеха с 44-33 точки. След паузата Хасково още повече увеличи преднината си и влезе в последната четвърт с аванс от 20 точки. В четвъртата десетка гостите се разиграха и намалиха пасива си до 9 точки. В последните минути обаче Хасково отново взеха инициативата и спечелиха с 99-85. За успеха 30 точки реализира Кристиян Желев, 20 добави Стефан Георгиев Торо, а по 12 точки отбелязаха Ерджан Терзи и Кеворг Забоян. За академик най-резултатен с 18 точки бе Преслав Дурев. След този успех Хасково натрупа 14 точки. Тима ще зимува на трета позиция. Хасково е с точка зад Чавдарно и с мач по-малко от Тима от Троян. Лидер с 16 точки Хебър Пазарджик. На 6 януари Хасково гостува на Чавдар. Хасково бе домакин на третия турнир от женската хандбална Б група Зона Югозапад. В зала Вълчо Даскалов се изиграха 4 срещи от първенството. Турнирът бе открит от домакина Хасково и втори тим на Етър Велико Търново. Гостите поведоха в началото на мача, но хасковлики бързо изравниха. Домакините дори обърнаха резултата, но авансът не бе голям. Двубоят бе доста спорван и продължи да се играе гол за гол. В крайна сметка хасковлики успяха да стигнат до успеха. Тимът победи с 28-25. Както се казва, домакините имаха ден и записаха втори успех. Хасковлики този път спечелиха срещу Баки Габрово. Матчът завърши 22-20.
В останалите две срещи от групата Панагюри ще победи Етари Баки. Така на първо място в зоната ще зимува Панагюрище, втори отбора на Хасково. Четвъртият турнир от първенството ще бъде в Панагюрище. Тогава Хасково ще играе срещу отборите на Нове Свищов и Спартак Плевен. Стана ясна програмата на Съня на Хасково за предсезонната подготовка. Живко Желев ще изведе футболистите за първа тренировка на 8 януари. От щаба са уредили 4 контроли. Проверките ще са срещу тимове в 2-ра и 3-та лига. Първата контрола е на 13 януари. Тогава Хасколи ще излязат срещу най-имените от съперниците си Марица Пловдив. Отборът в 2-ра лига се намира на 14-то място във временното класиране. Домакини ще са пловдивчани. На 20 януари е първата контрола пред собствена публика. Тогава на ямача ще гостува Левски Карлово. Седмица по-късно Саяна гостува на Дубава на Ботев Пловдив. Последната контрола на 3 февруари, тогава Хасково гостува на Загорец. На 10 февруари е предвиден областния финал в турнира за купата на Аматьорската футболна лига. Саяна Хасково ще играе с победителя от матча между Харманли и Димитровград. По традиция от спортното училище Стефан Караджа наградиха най-добрите си спортисти в навечерието на коледните и новогодишни празници. Церемонията бе в голямата зала на Младежкия център. 2023 година е почти към своя край. Какво мога да кажа за нея? Че тази вечер си правим равносметка за постигнатите спортни успехи. Тя беше и хубава, и трудна, но в крайна сметка приближихме към край с общи усилия. Искам да поздравя моите скъпи треньори, които благодарение на тях тази вечер ще разберем кои наши ученици са попаднали в нашата престижна десятка. На всички останали мои колеги-учители, наши колеги, нашето семейство, второ пожелавам много хубави весели празници, да бъдем здрави ние и нашите семейства и да продължаваме напред по пътя към успеха. Пожелавам на всички много хубава вечер! Определени бяха 10-те най-добри състезатели, отбор и треньор номер 1. В класацията на 10-то място бе борецът Емре Мохамед. Позиция пред него бе друг борец Арзован Арзован. Боксерът Девит Огнянов бе на 8-о място, а борецът Рамадан Ахмед бе 7-ми. Тежкоатлетът Диан Янчев бе класиран на 6-та позиция, борецът Ефей Алмаз на 5-та, друг борец Благой Стоянов бе на 4-та позиция. На призовото 3-то място бе класирана шампионката по вдигане на тежести Мария Колева. Спортист номер 3 вярва, че щом стане трудно, знак си на правилния път. Да посрещнем спортист номер 3 в нашата класация. Мария Колева, вдигане на тежести, 10-я клас, завоювала златни медали на държавните първенства. Неиспортен преподавател е Майя Иванова. Наградата на спортист номер 3 ще връчи госпожа Нели Дялкова, старши експерт по български език и литература про Хасково. Борецът Ахмед Ахмед бе втори. През годината той стана шампион на държавното лично отборно първенство и трети на държавното лично първенство. Спортист номер 1 на спортното училище стана триградната републиканска шампионка по лека атлетика в дисциплините тласкане на гюле и хвърляне на копие и носителка на отличие от редица състезания деветокласничката Стефанина Захариева. Отличието и връчи заместник областния управител на Хасково Митко Петров. Той връчи отличието и на треньор номер 1, а това беше треньорката по лека атлетика Димитрия Найденова. Аз като един бивш състезател по лека атлетика, изключително съм развълнуван да връча наградата спортист на Хасково за 2023-та и за треньор на 2023-та, точно от секция лека атлетика. Пожелах и на треньора, и на състезателя да имат много успехи, много медали, малко контузии и до година отново да бъдат на това почетно място. Благодаря ви на всички и бъдете здрави! Благодарим! За отбор на годината бе определен тима по вдигане на тежести. В края на церемонията по традиция всички наградени си направиха обща снимка. 6-ма състезатели на Компас 94 участваха в поредната надпревара по спортно ориентиране през сезона. Състезанието бе комбинирано вътре в сградите и извън тях на новооткриващия се бизнес парк Флавия в Пловдив. Трима хасковли стигнаха до призовите места. Синай Хасан стана първа при момичетата до 14 години. Диана Янева се класира втора при девойките до 20 години, а Драгомир Вълчев бе трети при мъжете от 21 до 40 години. Богомил Вълчев и Явор Събев бяха съответно 5 и 6 при момчетата до 14 години. Отборът на Компас заслужи и купа Флавия за трето място.
Кристин Кръстева от Хасковския клуб по гимнастически спортове Юнак и Красимир Петков от спортен клуб Гераниум спечелиха второто издание на международния турнир по спортна гимнастика по двойки, носещ името на първия българин, носител на медал от Олимпийски игри – Велик Капсазов. В състезанието участваха над 50 деца между 14 и 16 години от България, Гърция и Сърбия. С надпреварата беше сложен край на състезателната година в този спорт. Турнирът се проведе за 6-та година. Освен че има състезателен характер, надпреварата даде шанс на младите гимнастици да се докоснат до легендите в спортната гимнастика Красимир Дунев и Йордан Йовчев. Благотворителна тренировка се проведе в Хасково. Десетки състезатели и треньори от няколко спортни клуба, както и други хора, се включиха в поредната акция от кампанията «Ръка, която дава, не обеднява». Занятието се проведе в ханбалната зала на спортен комплекс «Спартак». По време на тренировката в залата имаше поставена кутия за дарения. Средствата се събират за хора в нужда. С парите ще бъдат закупени хранителни продукти от първа необходимост, които ще бъдат предоставени в навечерието на Коледа.